От източна България до умерен вятър от изток-североизток. Максималните температури ще са между 32 и 37 градуса. Атмосферното налягане ще бъде близко до средното за месец юли и ще остане без промяна. По Черноморието ще е слънчево, ще духа слаб до умерен вятър от изток-североизток. Максималните температури ще са от 26 до 28 градуса. Температурата на морската вода ще е 24-27 градуса. Над планините ще е слънчево с временни увеличения на облачността. Ще духа до умерен предимно източен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 25 градуса, на 2000 метра около 20. Радио 1. Класическите хитове.